Здравейте на всички! Това клипче ще поговоря за няколко неща. Едното е тениските и другото е всъщност... Това ще получи много странно, ще говоря за вегани и вегетарианци. Защото тази тема напоследък доста така ме... доста ми стана интересна и киселка бих казал, така леко киселка ми стана. Защото сетих се за това да го кажа днес, докато си правих бургери. И да, реших да говоря за вегетарианци и за вегани. Но първо за тениските набързо да кажа. Vision Place нещо не работеше в сайта. И не можахте да си поръчате тениски, вече работи. И между другото, не знам, ще видя, защото доста време в Vision Place не зачитат, когато някой си е взел тениска. И нямам идея дали наистина някой си е взел тениска или не. И не знам дали те въобще зачитат бройката и така нататък. Така че ако някой си поръча тениска и му я доставят, нека ми пише отдолу в коментарите, да ви колко човека са. И след това вече ще знам дали ще продължа да работя с Vision Place или ще смена в друг сайт, но имам чувство, че май в друг сайт ще смена, защото едно момче във Facebook страницата казва, че от 4 месеца пита къде са му парите от тениските и все още не са му ги изпратили. След 4 месеца. Така че да. Добре, сега да говорим за вегените и за вегетарианците. Всъщност има разлика между вегани и вегетарианци. Тя е no basic shit. Вегетарианците не ядат месо, вегените не ядат нищо, което е направено от животни. В смисъл, не ядат никакви животински продукти. Яйца, прясно мляко, кисело мляко, сиреняк, кашкавал, хайвер. В смисъл, такива неща не ядат. И... Да, значи вегетарианците ги разбирам окей, може би. Веганите горе-долу бих казал, че ги разбирам, но ги хейтвам, защото и те хейтват хората, които ядат месо. Значи, вегетарианците окей, може би не им харесва да ядат мъртви животни, не им харесва да ядат месо, може би не им е вкусно, примерно на мен не ми е вкусен фасула. Съмнявам се някой, който обича фасул да ме накара да ям фасул. Никакъв шанс просто. Предполагаме, че хората, които са вегетарианци, аз не мога да им кажа ящо месо или нещо такова. Правете каквото искате, щом не ви харесва, щом това е вашия лайфстайл, окей. Обаче има хора, веганите най-вече, които си налагат много мнението и които не ги разбирам, защото те не ядат млечни продукти. Именно, защо? Защото експлоатират животните ли? Не ядат млечни продукти, това не го разбирам. Защото примерно в Америка разбирам защо не ядат млечни продукти и като цяло животински продукти веганите, защото там производството е толкова масово, че в една ферма слагат 1000 кокошки, те са сгъчкани, кокошките не могат да мръднат, повечето се разболяват и умират и така горе-долу ги отглеждат и от тях правят месо и им взимат яйцата. Докато тук в България фермите не са някакви такива големи, фермите си като на село, аз на село имам ферма, знам за какво става въпрос. Хората си отглеждат животните, събират си яйцата, доят кравите, това, това. И така, в смисъл, правят го с любов, не като в Америка, просто слагат 10 000 животни на едно място и им е бават майката и просто събират от тях месото и продуктите и яйцата, млякото, сванахте идеята. Това е доста гадно и разбирам в Америка защо има вегани, но в България не го разбирам това. В смисъл, правят го защото е модерно ли или защото не им харесва да... На кой не му харесва сирене и кашкавал, това ми е интересно. На кой не му харесва млякото. Това са неща, които са готини, това са супер яките продукти. Не разбирам защо не трябва да ядете, да не ги ядете и да не ги консумирате. Но както и да е, просто ми е интересно, защото супер много си налагат мнението веганите. Което е тъпо, защото един вид те уж защитават животните, но не защитават по никакъв начин животните, защото животните така не че си умират. Независимо дали те ядат месо или не, тия животни пак ги правят на месо, пак останалите се хранят с тия животни. И това... Не го разбирам защо трябва да си налагат толкова много мнението да казват постоянно, аз съм веган брат, ти си някакъв ужасен, заради такива като тебе планетата ни ще стане пустош и някакви такива. Не знам, нашите предшественици не са се борили толкова много хиляди, десетки, стотици хиляди години да са най-отгоре в хранителната верига, за да може най-накрая някой да каже, сори брат, аз ще имам само три еволюции. Не става. Някакво прави го, ако искаш, обаче не... Не карай другите да се чувстват виновни от това, че ядат месо. Всеки има право да прави каквото си иска. Това искам да го кажа. Имам пред, което е законно, разбира се.
Всеки, имам пред всеки може да даде каквото си иска. Ако иска ми лайна, ще ям, брат. Нищо не ма ми кажеш. И като цяло, колкото и веганите да казват на тия, които обичат месо, да не дадат месо или да, да ги псуват или нещо, ние ще се продължаваме си да е месо, защото нас ни хареса да е месо. Меме кеви да имам месо. Аз, примерно, бургер не мога си, да, мога си направя без месо, обаче не е също. С месо си е друго. Месото има доста важни съставки в него, които не винаги мога ги намериш в, в марулите и в зелките. Ами да, мисля, че това ще бъде клипа. Също така не исках да... Мисля, не съм, както виждате, не съм искал да псувам или да засегна някой от вас е вегетарианец или веган, просто исках да го кажа това, да го коментира малко, защото не съм човека, който да казва на веганите какво да правят. И точно това искам да кажа, че веганите не са хората, които да ми казват на мен какво да правят. Ако искам, ще ви изям, бе, пичове. Ще ви хапна за закуска, ей. Щом не обичат, щом не искате да ям животни, ще ви изям вас. Аз съм животно. Това е от мен. Дано да ви е харесало клипчето за тениските. Да, забравих да благодаря. Благодаря адски много на Влади Сайков, че ми донейтна в PayPal. Брат, наистина, адски много ти благодаря. Оценявам го. Благодаря на всички други, които са ми донейтвали някъде нещо. Напоследък, след като чуха клипа за 40 000 сабскрайбери, разбраха, че вече не взимам пари от YouTube. Да, не взимам пари от YouTube вече. За което не съжалявам, между другото. И не искам... Не съм ви молил да ми донейтвате или нещо такова. Просто тениските съм ги сложил като единствения вариант, някой, ако иска ми помогне. По някакъв начин и това е. Но ако някой иска да донейтне, пак ще го приема с усмивка и наистина ще съм много благодарен. Но, както казвам, не ви карам да го правите това. Както и да е. Това е цялото клипче. Благодаря ви адски много, че го изгледахте. И ако искате някаква друга тема да коментирам в друг клип, ще направим скоро. Чао!